Здравейте и добре дошли в това видео, в което ще ви покажем как да добавяте изображения и текст като източници в сцена на OBS. Освен това, ще се научите как да правите слайдшоу от изображения, както и да добавяте цветен фон към вашите сцени. Нека да започваме. Първият източник, който ще добавим, е изображение. В панела Sources се щраква на бутона плюс и от списъка се избира опцията Image. В прозореца, който се появява, се въвежда име на източника. Например, начален екран. След това се отваря прозорец, в който трябва да се избере файла на изображението. Това става, като се натисне бутона Browse и посочите файла на вашия компютър. Избраният файл се зарежда в помощния прозорец. След като се потвърди с бутона OK, изображението се появява в сцената. Тук то може да се мести, мащабира и позиционира. Това става, като се влачи цялото изображение или се използват водачите в неговите 4 ъгъла. Изображението може да се увеличи до степен, в която части от него да не са видими в прозореца, като водачите се изнесат извън областта на екрана. Следващият елемент, който ще добавим, е слайдшоу от изображения. Това е полезно, ако искате да показвате последователност от изображения. Например, снимки, които се сменят автоматично. Ето как става това. В панела Sources се избира бутона плюс, а от появилото се меню Image Slideshow. Въвежда се име за източника, например снимки. Появява се помощен прозорец. В долната му част се вмъкват отделните изображения, като се използва бутона плюс. При изборът му се появяват две опции – Add Files и Add Directory. С първата може да се добави едно или повече изображения, които са съхранени на различни места в компютъра. Ако изберете Add Directory, се вмъкват всички изображения, които се намират в папката на компютъра, която сте посочили. При необходимост с бутона, някое изображение може да се махне от списъка. Може да се промени подредбата на изображението в списъка, като се посочи дадено изображение, а след това се използват бутоните с стрелки нагоре и надолу. След като се въведат изображението, които ще се използват в слайдшоуто, трябва да се направи настройка за начина, по който те ще се сменят, както и за продължителността им на екрана. Ето как става това. От полето Transition се определя начина, по който ще се сменят изображенията. Когато се избере даден начин, той се показва в полето за преглед, как ще се изпълнява. В полето Time Between Slides се определя времето за задържане на дадено изображение на екрана. То се въвежда от клавиатурата, като 1000 милисекунди се равняват на 1 секунда. В полето Transition Speed се задава времето за преход. Отметката пред полето Loop позволява изображенията да се повтарят, след като се завъртят, а поставянето на отметката пред Hide When Slideshow Done ще скрие източника от екрана, когато се завъртят всички изображения. Може да се зададе изображенията да се показват разбъркано, като се постави отметка пред полето Randomize Playback. Когато се избере елементът в частта Sources, то в лентата под екрана се показват бутони, с които се управлява слайдшоуто. Друг важен елемент, който може да добавите във вашите сцени, е текст. Той може да се използва за заглавия, изписване на имена и веб адреси, които трябва да се запомнят. Ето вижте как става това. В панела Sources се избира плюс, а след това текст.
Въвежда се име на елемента, като е добре да бъде смислово свързан с съдържанието на текста. Ако ще го използваме, за да се напише името на човек, то най-добре е да бъде самото име. В заредилия се помощен прозорец за настройки в частта Текст се въвежда текста. С бутона Select Font се задава характеристиките на текста. Тук нека обърнем внимание, че характеристиките са едни и същи за целия текст. Ако искате да имате различни характеристики за отделни части на текста, като например името на човека да е с по-голям шрифт от неговата позиция, то ще трябва да се въведат името и позицията като отделни текстови елементи. С избор на бутона Select Color срещу надписа Color може да зададете цвят на текст. С плъзгача Opacity определяте прозрачността на текста, като при 100% няма прозрачност, а при 0 не се вижда. По-надолу в прозореца може да зададете цвят за фон на текста, който се разполага под целия текст. Това става като щракнете на бутона Select Color срещу надписа Background Color. За да се вижда избраният цвят, то плъзгача Background Opacity трябва да бъде преместен на стойност различна от 0. С бутона OK елементът става част от сцената. Той може да бъде преместван и преоразмеряван, както това се прави с изображенията. Текстовите елементи обикновено се показват за определено време в даден момент и след това се скриват. За да се направи това, се използва окото, което е разположено срещу името на елемента в панела Sources. Когато се щракне върху него, елементът с текст се скрива и тази икона става бледа. При следващото щракане, текстът се появява. Когато текстът е избран в панела Sources, то в лентата под екрана се показват бутони и поле, в което той може да се редактира. Ако желаете да има въздух преди първият символ на текста и след последния, то трябва да се добавят по един интервал в началото и края. Цветният фон в сцената може да се използва за разделяне на екрана на сцената на части, както и за подложка, върху която да се разположат различни елементи. В панела Sources се избира бутона плюс, а след това Color Source. Въвежда се име за цветната подложка. В появилия се прозорец за настройки се избира цвета, като се посочва бутона Select Color. В полетата Width и Height може да се въведат стойност за широчината и височината на цветния елемент. Това е удобно, ако трябва да се създаде цветен елемент, който да заема примерно половината екран по хоризонтал. С избор на OK се затваря прозореца и ако е необходимо, елементът може да се премести или преоразмери в екрана. От лентата под екрана може да се променя цвета на елемента, като се щракне върху бутона Select Color. Ако е необходимо цветният елемент да бъде прозрачен, то към него трябва да се приложи филтър. Вижте как става това. След като е избран съответният елемент в панела Sources, от лентата под екрана се избира бутона Filters. В появилия се прозорец се посочва бутона плюс. След това от списъка се избира Color Correction. Въвежда се име за филтъра, който ще се добавя. В дясната част на прозореца се зареждат настройките на филтъра. Тук с плъзгача Opacity се определя прозрачността на цвета. С бутона Close се затваря прозореца. След като сте добавили всички статични елементи,
Можете да ги подреждате един спрямо друг, като използвате бутоните с стрелки нагоре и надолу в панела Sources, или чрез влачене на съответния елемент и позиционирането му спрямо другите. Това беше всичко, което искахме да ви покажем за добавянето на статични елементи в OBS. Надявам се, че това видео ви е било полезно. Благодаря ви за това гледане и ще се видим в следващото видео.